Здравейте, скъпи приятели и зрители! Аз съм Марти, това е моят канал Марти Шоу и днес в днешното клипче ще ви покажа разглобяване на една кафе-машина. Тази кафе-машина е марка Крупс. Разглобявал съм вече две такива, сега ще разглобя трета. Но това, което искам да ви кажа, че винаги проблемът е един и същ в другите две, които съм разглобявал. Сега ще видим дали в тази машина проблема е същия. Но какво искам да кажа всъщност? Платката, главната, централната платка, са е направили точно долу върху снатката с маркучите. Два маркуча имат снатка, или пък снатката отива към казанче или нещо. И тук са вързали с тело, нали, са направили снатка. И отдолу точно под снатката са сложили платка. Контролната платка, която е. Тая снатка, нали, с течение на времето е възможно да прокапи. Тя така или иначе се износва това нещо, прокапва. И какво става? Бум! И като стане бум, защото така и не иска тая камера. И като стане бум, и какво става? Машината изгаря, е на буклука. И си купуваш нова. Разбира се, фенси на тази машина, купуваш си нова. Но какво става, като си купиш нова? Отново, маркуча, платката. Кап, капката, бум! Хайде обаче сега да видим за какво става въпрос. Ето я и нея. Кафе-машината. Долче Густо, Нескафе, марка Крупс. По стандарт. Копченцето отстрани. Има си осветление. Зелена и синя светлина ли беше? Какво? Не знам, диодчето е двойно или тройно. Отваря се тук. Слагало, даже и капсула има, гледай. Някаква капсула има. Штрак. Так. Пускате машинката цък и брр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 рrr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 r
ползване, казанчето отзад, деца зарежда вода и захранващия кабел, който, нали. Сега, много ще ми е интересно да видя пак проблема дали ще е същия. Точно такава машина вече, това е третата, която разглобявам, именно точно поради причина изгоряла платка. Ма като ви кажа изгоряла, значи каза ви черна като тюмюр. И така, нека да започнем, да видим за какво става въпрос. Между другото са минали вече една година е минало, откакто съм разглобявал другите. И съм позабравял как се разглобява. Тези работи са махат, лесни са. Ваничката е изключително лесно се маха, просто всичко е направено елементарно, простено. И виждаме, че отзади има две болчета, които са тип звезда. С точка по средата. Тук отново има две болчета и отдолу имаме чопчета, които трябва да се отключат, за да могат да се махнат панелите. Какво пише? Krups Made in Индонезия. И това е хубавото, ми харесва, че Made in Индонезия, ама този Krups е внос от Германия, пак както винаги. Нашите крупсови, не знам какво пише отдолу, сигурно Made in China. Така. Взимаме бит, който да отговаря на ето го бита, готов е. Взимаме винтовера, слагаме главата за това, слагаме камъчето и почваме да размотаваме. Аз още размотавам намотки от миналия път. Така, штрак. Тук има много. Когато платката се овъгли, тя не подлежи за ремонт, трябва да се смени цялата платка, но имайки в предвид там, откъдето е протекло, порцакали, дете е текло, пак ще тече. Това е казване на ВИК работници, нали, служители. Това е тяхното лого, това е тяхното мото. Дете е текло, пак ще тече. Така. Махаме капсулката. И тя с работа, между другото, аз мога да си ги отделя направо. Так. Сега ще видим дали ще можем да отделим чоповите, които са отдолу.
Така, скъпи приятели, махнал съм единия панел. Оказва се, че има щифтове отстрани. То е ясно, че ще има някакви крепежни, нали, отстрани. Просто забравял съм. Но ето, открехнах го. Ето и това излиза. Сега има тук една буксичка, която трябва да откача. И копчето с осветлението е тук. После ще го видим копчето. Копчето е най-вероятно тунец деца на телевизорите отпред. Същите с натискане и отстрани някъде има диодче, което осветлява това бялото. Така, обръщам чак толкова внимание. Тук обаче, скъпи зрители, виждаме една разлика, която, вижте, тук платката е вертикално разположена, така, маркучите са отстрани. Сега, на предната машина, абсолютно същата, явно не знам защо има проблеми в дизайна, не мога да си го обясня. Може би защото тази е внос от Германия и е произведена в Индонезия, нашите са сигурно китайски, зато и тази платка е тази, за която ви говоря, контролната платка тук, която е с този големи алуминий, охладител, беше разположена и така. Хоризонтално е така, отдолу е така беше разположена. И тези маркучи минаваха е така, отгоре. И тук точно и тези снатки, които са, снатките минаваха отгоре върху платката. И бяха протекли и платката беше станала на въглен, направо изгоряла. Тук обаче виждаме малко по-хитро. Платката е направена отстрани. Маркучите са така направени малко по-на една страна. Тук по-съм съгласен. Тук е хубаво направено. Добре. Тази платка не е изгоряла, което означава, че машината не работи поради някаква друга причина. Може помпата да е изгоряла. Всъщност не знам дали помпа се казва това. Малко ми напомня като електрически клапан с бобинка вътре и с цак, която включва и изключва. Сега не съм чак толкова вежд в нещата, не ги разбирам. Хората, които се занимават с ремонт на бяла техника, ще кажат това помпа ли е или не. Много хора му казват помпа. И най-вероятно е помпа, разбира се сега. Това, че аз съм просто, това е друг въпрос. Много важно правило, хора, когато откачате клеми, като е тези, клемички, много е важно, когато ги откачате, да ги натискате навътре. Когато клемата е закачена, да я натискате така. Не така да я откачате, а така. Защото тук вътре има една дупчица и едно чопченце, което влиза вътре. Когато я вадите директно направо, няма да може да извадите, защото чопчето просто държи. Но когато направите така навътре към буксата и дръпните, тогава освобождавате чопчето. Много хора дърпат, късат, чупят и казват, тъй. Нали? Това е много важно правило да се знае. Значи винаги, ето, когато го дръпнеш навътре, винаги е хубаво, ето, винаги се вади. Няма никакъв проблем с ваденето. Така, захранващия кабел сме го извадили. Захранващия кабел заедно с защитите вътре, които са кабела, ще отиде за мед. Откачаме бойлерчето, казанчето, където топли водата. Има две нагревателчета, които са спираловидни надолу, топлят водата. Вече съм махнал платката, която отзад има едно контролерче, чипче, алуминиев радиатор. Тук гледам, че има кондензатор, които са филмови кондензатори, тези големите няма смисъл да се взимат. Тук има един варистор ли е, термистор ли е, това е голямото, не знам как се водеше. Някои хора ги събират, някои аз не ги събирам, защото просто съм гледала финажи с такива. И хората казват, обясняват, че няма смисъл да събират. Нали, ако са съветски, да, обаче в модерна съвременна техника не. И отдолу има един транзистор, който е с 3 кръчета. Беше хванат с болче, с гайчица, както руските, винаги с гайчица отзад. Аз ги махнах, сега трябва да махна само... Трябва да махна... Багари, после ще се занимавам с това.
Помпата и тя може да се каже, че не може да се каже, ми направо се казва, че е извадена. Ето, так. Изваждаме помпата. Тук с някакви гумени оплътнения, с някакви... И сега някои хора ще кажат, помпата не работи ли, за кое разглобяваш? Ами, сега... Тя са от помпата, човек може да вземе някой лев, деца. Аз ако не взема помпата и ако разглобявам само машината, ще пия една студена вода, деца. То майката му е тук, защото тук вътре е намотката. Тук вътре има една много голяма намотка. Варил съм до 200 грама мед от такова нещо. От тази помпа. Сега, тук колко ще изкарам, не се знае. Ето, изважда се. Сега, не знам. Не мога да си обясня сега това наистина помпа ли е или клапан. Много ми прилича на клапан. Остана казанчето да извадим. Само че казанчето ще бъде малко така. Малко по-сложно завадим. Защото доста се съпротивлява. Готово. Извадя го. Оказва се, че чопа от другата страна го държи. Аз предполагах, че чопа го държи, но все пак блъскам като нормален, но толкова ми е къла. Това е цялата работа. Ето, релтанчето. Вътре навито цялото. Водичката вътре. И по маркучите вече се тече. Сега тук има едни пружини, дето държат. Много внимавайте, хвърчат и става мамси джейс. Ползвайте очела. Задължително. Всеки път ви казвам, защото това е много важно нещо. Ползвайте очелки. Скъпи приятели, това беше. Тук ровичках отгоре, ровичках на главата, оказа, че няма нищо и пластмаса. Изкарах само едни такива пружинки, желязни. Грам по грам, килограм. Крепежни елементи много желязо изкарахме. Пружинки. Туюно и изкараме, така ще ги дигна. После ще ги притеглим да видим какво сме изкарали като желязо. Вътре в този клапан ще излезе една голяма пружина пак с едни желязни работи. Ще ги изкараме и тях. Това ще видим. Какво ще го правим? Тъй като гледам майшото и за желязо. Защото то... Веднъж бях се пробвал да изкарвам риотана. Оказа се, че... мога да го отрежа така наполовина. Ще видим. Ще видим. Тук някакъв датчик излезе. Този датчик не го знам за какво е. Наистина нямам си на представа. Платката излезе тук. Копчето. Скъпи приятели, това е всичко, което има от една кафе машина. Вижте за какво става въпрос. Кабела захранващия, който ще му взема бронза. Ще отрежа главата, тук щепсела, който е. И тези двете неща са бронзови. Също и това. Тук ще се опитам да го махна и него. Бронзови са. Намотката от помпата. Проблема е в казанчето. Оказва се, че е пукнато казанчето. Даже дори направо се вижда риотана, нагревателя. Ето го пукнатото място тук. И си тече. И това е проблема. Други неща. Алуминиевото радиаторче. Едно транзисторче. Тук бронз имаме. Малко бронз ще съм събрал. Клемички и такива разни работи. Желязо. Тук това е... Това е сами, не се струва чак толкова да се опитам да махам гуменото оплътнение. Няма кой знае каква цена. Сама ще отиде за желязо. Платката съм махнал всичко, което има за махане на платката. Мога да я отделя малко за калай. Макар че то като гледам и калай няма за взимане. Копчето обаче е интересно, защото копчето е позлатено. Виждате отстрани, дето графита е натискал копчето, е позлатено. Както и платката е позлатена. Отдолу под спойките има позлата. Лампичката също е позлатена диода, който се свети в средата и това е. Просто ще взема диодчето и тази платчица ще я почисти от калая и ще си я дигна. Все пак е позлатена, за какво да я хвърлям платката. Копченци има тук. Копчето, което включваше за топла и за студена вода. Това е. Почвам да щепсела. Ще го отрежа с клещите.
Так. И си го отделям тук за обработка. Кабела си отива за кабел. Взимаме и това. Сега ще пробвам. Виждате, значи чист бронз. Понякога са кухи тези неща. Само обвивката е бронзова, но тук имаме плътен бронз. Евала. Така. Сега помпата ще я хванем малко с... Друго казва, друго си е на мопчицата. Сега аз вече мога да почна да развивам, само че има някакви работи, де ще ми пречат. Значи, това е положението. Почвате да дърпате. Край няма. Виждал съм доста релета клапани така хвърлени на боклука. Особено електрически клапани. Значи имайте в предвид, че много мет има вътре в тях. Хората ги хвърлят, защото гледат една отлята пластмаса и не знаят какво е. Той закон ми чака да го частна. Да, обаче се оказва, че вътре има мидяха мич, както казват уважаемите дами и господа от други държави. Абсолютно празно, няма мед вътре, отива за буклук. А медта, всичката тази мед излезе от това клапанче, помпичка или там както му казват, няма значение. Виждате за какво става въпрос, мед. Виждате колко много мед, това всичката тази мед е от... Така ще направя на топче. Който е месил кюфтета, знае как да прави топчета от мед. Аз не съм месил много кюфтета. Месил съм други работи, но няма да ги коментираме. Така, коментираме. Ето така се говори тук в нашия край. Няма да ги коментираме. Така. И та направо на скарата да го сложиш. Ще видим колко ще видим колко грама митяха мид е излязла. Тези неща, ако някой знае за какво са, вътре в кабелите бяха, аз според мен са някакви защити. Вътре мисля, че има една манинка пружинка, която натиска някаква пъпка, нещо, прави контакт. От нагряване ли се получава това, не знам как. Ако някой знае, може да пише долу в коментарите за какво става въпрос. А сега настъпи момента да изтеглим какво сме изкарали, да видим. Да видим какво сме изкарали, както казах. Взимаме кантарчето. Слагаме го. Гледаме дали са клати, не са клати, стабилно е. Включваме и 0. Започваме с бронза. Да видим колко бронз сме изкарали от... И така, бронза е само това. 15 грама бронз. 15, колкото толкова. Взимаме и сипваме бронза. Алуминий, само това, чисто алуминий. 18 грама алуминий. Деляме. Мед. Слагаме мед. 133 грама. Ето виждате ли, скъпи уважаеми? Само от помпичката изкарахме 133 грама. И като сложим още и от захранващия кабел още 20 грама, примерно, без 150 грама ще станат. 150 грама изкарахме от една кафемашина. То понякога от един телевизор кинескоп поваря толкова. А сега от една кафемашина толкова много се. И
Дойде време, сега тия са работи, тук ще се ги дигна. И микросхемичка има тук. Виждате, една микросхемичка има. Да, това го слагам за желязо, защото няма смисъл да се занимавам. Много време ще ми отнеме и просто за една няма нищо. Тая формичка се изпразва. Слага се тук. Тези джунджури ги слагам тук. Тези загряващите работи ги слагам и тях за желязо. Защитите, дето говорихме. Слагам ги за желязо, защото те са алуминиеви корпуси, ама сега ако взема занимавам с такива дреболии, така ми, това е цялото желязо, което е 780 грама желязо от кафемашина извадихме. Значи около 150 грама мед и около 780 грама желязо. Нали, заедно с това, което е цамово, но слагам го за желязо. Това беше всичко за днес. Скъпи приятели, разглобихме кафемашината. Този път проблема се оказа пукнато казанче. Нали, за 2 пъти ми се случва да има изгоряла въглена платка заради капането, защото платката беше сложена така хоризонтално. Този път имахме вертикално сложена платка. Все пак машината е от Германия внос, нали? Не за българския пазар, не знам дали това е. Това са глупости сега. Така се мисля аз, пък това е друг въпрос. Дали така? Този път проблема се оказа в казанчето. Ако клипчето ви е харесало, оставете един лайк. Ако искате да гледате още клипчета как разглобявам разни джунджури, може да се абонирате за моя канал. Става много лесно с копчето. Мое ляво, ваше дясно. И така. Аз съм Марти. Чао и до следващия път.